Си толкова отворен, наклонение на лада с 5 букви. На кой лад? Комби, май. Нали? Добре, както и да е. Ще тръгваме ли? Аз съм за Марс. Служи си колана, къде ще тръгваш? Така. Ще тръгваме ли за Марс? Ами откъде да минем? И покрай Луната е оттам вдясно. Стига, бе, знаеш какви задръствания са там. Аз ще кажа откъде ще минем. Готов ли си? Да. Айде, тръгваме. Ама откъде ще минем? Аз ще кажа откъде ще минем. Аз ще кажа откъде ще минем. Ще минем през Нептун. Така ли? Оттам по кръговото фащаме към Плутон. Ага. След Плутон, не на първата, не на втората, на третата черна трупка, свети бяло, сиво и на червено, като светне газ мръсна. До Марс и оттам няма 200-300 хиляди километра. Става ли? Сега влизаме в по-мекото. Винаги ми е било трудно, докато изляза. Да. Къде е това, бе? Ало, колежки, кажи на тия от Сатурн да слизат. Значи от този Сатурн си потроших колата и гати Сатурновите дупки. Трети шарнир трошим за 2 месеца. Гледай. Гледай го това става маршрутка. Ей, къде се връщ, бе? Гагарин! Кой ти е дал книжка, бе, лунатик? Ай, ще ти... Напокарай малко ти. Гледай, тия мухи само цвъкат стъклото. Аз съм за Марс! За къде си? За Марс! Къв Марс? За Марс, ма трябва да вземем едно гадже от голямата мечка. Няма да стане. Няма да стане, там е еднопосочно. Ще бъдем на зоологическата, оттам ще се оправиш сам. Да. Къде? Да! Къде ще ме хвърлите? На зоологическата. Аха. Там са големата, малката, средната, лели, стрийка и мечките. Аха. Ало! Гоше! Кой? Гоше, айде на Сатурн, че тук съм качил една кинта. На Сатурн на кафето ще се чакаме, айде. Колеги, на трети завой след Венера карай лекичко, защото там има катаджи и страдар. Прибереги ми тия малко крака, ще ми изпотроши жабката. На баща ти е тази го. О, майна луна ноще, аз карам още. До Марс и до Луната. Штрака ли штрака палрата. Нямам помпичка, нема се плашиш. Само клаксон. А радио? Нямаш ли нещо радио? Немам. Чекам да ми пееш. Шегувам се, бе, имам. Разбира се, че... Имаш ли радио? Следващата песен в изпълнение на оркестър Лунен прах е поздрав от Колоджаная за цецето от Юпитер, блок 246. Дай неко кинта! Нямам! Аре бе кинта, дай неко кинта! Нямам! Дай неко лев сега. Баш на рождения си ден трябва да работим. Дай неко лев. Нямам, бе! Как нямаш? Ми нямам! Сега ще помня. Днес е знаменателен ден в моя живот. Аз преодолях най-древния човешки страх, страхът от отвъдното.
Страхът от отвъдното е голям, защото рано или късно всички се гътаме, ритаме камбаната и отиваме в отвъдното. Но ето, мен вече не ме е страх, защото знам и след смъртта има живот. Колко бед не аплодирате това мое прозрение. Браво! Има. И то не е какъв да е живот, а живот дружен, по-комшийски, в панелки. Ето вижте, погледнете, правят панелки за покойници. Панелни... Я ми помогни, бе, шерифе. Панелни модули. Модули, които побират 50, какво? Ковчега. Ще заменят традиционните гробове. Това предлага дългосрочната стратегия за какво? Погребалната дейност в столицата. Не и столицата, бе. В столицата. Погребалната дейност и столицата. В столицата. Така, на Декар място могат да се извършват над 1200 погребения, пише в тази интересна статия. Тези хора наистина ни дават надежда. Политиците ни взеха живота, общинарите ни дадоха надежда за след това. 1200 човека на Декар, панелки. Такъв купон отдавна не е имало. Както може би се досещате, аз разполагам с човек, който живее вече в такава панелка. Всъщност, извиняй, той не живее, а по-скоро обитава такава панелка. Представи обитателя на първата панелка за покойници. Георги, така е, просто трябва да се шегуваме с всичко, дори и с смъртта. Затова сега ще ти представя един уникален човек, господин Владо... Знай! Не съм ти Ибрахим Агай! На мача викаш ми маймун и грозен, но с топката съм твърде виртуозен. И аз ще бъда шампиона, разбрали, синя Дездемона? Не съм ти викал аз маймуна. Сега ще фана да те цуна. Но купата ще бъде в нас, а ти си мургав и ултрас. Може да съм малко черен, но пък на дучето съм верен. Той също има кръв червена, а тя тече и в моята вена. Гаси, мамата, гаси, отдело ли си ти или муха си? По-мъжествен бъдете ви, мои приятелю, мукаси. Дали отело съм или мукаси, така ще викаш на баща си. Защо ме спъна ти, Зафал? Защо ме спъна, бе? Абдал! Не съм го той въобще искал, дори не съм те псувал. Навярно просто съм казал, че гарбата съм ти лавал. Прекъсвам тази позорна сцена, че вече я гледах на Герена и искам аз да кажа стига, че няма шампионска лига с футбола ви тъй осмян. Трансфер ви чака в Магадан. Опа! Опа! Ко мразя? Славчо, ти фараоните уважаваш ли ги? Кажи ми сега. Моля? Ела така, че не чуваш какво. Кажи ми сега, ти фараоните уважаваш ли ги, не ги ли уважаваш? Уважавам ги. Ай, браво, бе! Ти знаеш ли кой съм аз, бе? Кой? Как го, бе? Аз съм фараон. Фараон ли? Фараон, те в казаните ме рисуват, в такова на казаните, пирамидите по стените, така ме рисуват. А така? А така? Аз съм фараон... Хипс! Пардон, извинявайте. Извинявайте, ще ме прощавайте, че съм така подгизнал, обаче идвам директно от Гиза. Тихо малко. Знаеш ли за кой идвам аз? Не, нямам абсолютно никой. Знам, че трябва. Тук съм да поправя няколко исторически грешки. Първо, Сахара на времето не беше пустиня. Те бяха едни рекички, едни поточета, едни вирчета, едни езерца, роволяха навсякъде красота. Обаче, нали знаете каква жажда те мъчи, като си махмурлия? Всичко отиде за айран, за бульон трезве. Второ,
Няма Рамзес първи, няма Рамзес втори. Рамзес е един човек. Но понеже всички египтяни са малко цуркаве, цакър, нали то казан до казана и то не се вижда двоен. Затова левия Рамзес първи, десния Рамзес втори. Така са. Трето, не е вярно, че проклятието на фараона идва като влезеш в пирамидата. Проклятието на фараона идва на сутринта. Ох, мамо. Мамо, как ме цепи главата, мамо, градили ли я пирамида? Градили ли я пирамида, оха моя мам? Чакайте малко, аз много още да сега ще изпея още, чакай малко. Ела, дръж го това малко, много тежи. Дръж го. Гледай тук. Гледай тук. Пласа! Ела, дръж. Аз като тръгвам ще го взема. Има една друга песен. Пирамиди, фараони, пияници, милиони, моликано, това е друга песен. Да, хубаво ще го държа сега. Само да ви кажа, в такива моменти нефертите, като ме види и вика, леле, божки, мумията се завръща. Сега да забравя да кажа едно много. Значи, гледам оня ден Тутмос. Кой? Тутмос, бе, колега. Тутмос. Тутмос се насфинксил като животно. Гледа като е внух плейбой. Гледа как е гледа. Вика, има ли жена, която гърдите да не се така една от друга, а така едната отпред, другата още по-отпред. Аз викам, няма бе, такова няма да така. Ти пак ще се напила си спа с Камила, бе. Сега, ти, що си мислиш, че сфинкса без нос, бе? Що? Защото си на тералянка опадна, си го щупил, що? Аз защо го носа това? Що? Ма да ме предпазва, като падна да се пази, бе. И какъв носил? Чакай, ще отвия да виж. После. Сега аз, понеже хълцам, ще помоля вашата Клеопатра да ми изпее оная нашата пиянско-любовната песен. Ма, Клеопатро! Тука, да пееш малко. Ела. Сладур, гледай тука. Ти са опас! От мен... Чакай, не бе, аз ти казах да. От мен да знаете, няма грозна Камила. Има трезвен фараон! Аре, Камила! Блин, казах, остатъчна чалга е там. Чакай, стой ти! Ще те нарисувам с четка. Стой мирен, казах. Така, добър вечер, господин Мангаланджело. Добър вечер. Защо картината на Тициан е у вас? Слушай сега да ти кажа. Първо, аз съм ром, но съм учил в българско училище, говоря правилно български. Добре, това е хубаво. Картината на Тициан е вкъщи. Защото вкъщи е като така леко художествена така галерия. Тоест означава, че има много картини във вашата къща. За това ли е като художествена галерия? Не, покрива капе. Затова да е така. А от кога колекционирате ренесансови художници, Мангаланджело? Слушай... На Галено, как да ви казвам? Манги. Манги? От менги, може и денги. Добре, от кога колекционирате такива произведения? Слушай сега, брат ми, да не стане така някаква грешка. Да. Аз, освен че така леко колекционирам... Да? Да, аз също и рисувам картин. Така ли? Аз тук съм ти донесъл много интересна картин. Каква е тая? Много мое производство, собствено съм. Аз съм я правил картин. Така. Ало, амортисьорката, режисьорката, стевчето ми. Дайте тая, не тая. Дайте картината, че съм много рисувам аз. Пусти картината да излезе на големия телевизор тук. На големито екран. Само гледай да не гръмне кинескопа, че се... Его. Това не е ваша картина. Как това да не е ваша картина. Това е моя картина. Кои са тези хора на картината?
Това са така двама души от нашата махала. Така ли? Виж как са барат така леко по пръстите, да ни проверяват да не би ток. Виж как така са барат. След тази картина искам да ти кажа, че в така румските среди ми казват румския Винсент Ван Ток. Заради тази картина? Заради точно тази картина. Ма това вие ли сте рисувал? Ма станете да я разгледаме, бе. Ма може да разгледаме. Ма вие ли сте нарисувал тази картина, бе? Аз съм тук обаче отдолу мислех да сложа алуминат, ама нямах така пари да го да... Така ли? Да. Ма не ми прилича на ваша картина. Обърнете се да ви виждат камерите, какви голям художник сте. Ма не ми прилича на ваша картина това. Може да прилича на моя картина. Вижте така тялото как е така леко извито. Така ли е извито? Да. Я покажете как е извито. Така леко е извито тялото. Аз също съм рисувал и загадъчната усмивка на Мона Лиза. Така ли? Как изглежда? Така, така. Леко загадъчната усмивка. Аха. Може да... Това около корената усмивка на Мона Лиза, брато. Добре. Също така съм рисувал картината голата леко маха на тирайджиите. Мое собствено производство. Ако искаш, мога теб да те нарисувам. Явно разбирате от картини. Кой любими ви художник? Любими ми художник е Сашо Рембрандт. Той е много добър художник така. Има една картина. Да? Побелях и остарявам. А вие за Сашо... Вие за Сашо Рембрандт говорите. Сашо Рембрандт. Аха. Картин побелях и остарявам. Много тъжна история, брито. Направо да се скъса сърцето. Да. Други картини не колекционирате ли? Не колекционирам. Аз искам така тук да направя един подарък на Георги Милчев, Годжи. На него да му подарите да направя един подарък и на картин. Каква картин? Началник, Ванка, ела тук да покажем картин. Ма, тая картина е моя, аз съм я рисувал. Та картин беше твоя. Ама като не си сложи аларма, гледай. Добър вечер, Миглена. Радвам се да те видя. Нека твоето разследване, журналистическо разследване, започне сега. Добър вечер. Добър вечер, уважаеми зрители на Искрено и лично. Днес в краткия вариант на предаването ще си говорим за личната драма на един селски стопанин и неговите психически съсипани кокошки. Успокойте се. Успокойте се, господине. Знам, че ви е тежко, но много ви моля, поемете дъх и се представете на зрителите. Кътев. Приятно ми е. Простете за заекването, малко съм разстроен. Това е една млада кокошчица, това е ярка. Тя беше ярка, сега не е толкова много ярка, защото вече не е ярка. Тя посърна от страх от тия водещите на канала 1. Каква е Димитринка по природа? По природа Димитринка по принцип тя си е кокошка, ама е телеманиачка. Даже в курника аз така съм я настанил да си снася яйчица в един изтърбушен телевизор Опера. Нали ги знаете? Те на времето е така цък. Ама не работи. Аз съм го сложил, защото тя е телеманиачка. А пък да видите... Държите здраво, нали? Аз я държа. Искате ли да я погледнете и се запознаете с нея? Не, но това Няма е страшно. Това е Димитричка. А само... Кажи здравей. Се намесва в разговор. Не ви ли се струва, че спи по това време? Не спи. Тя, когато е светло, снася, когато е тъмно, спи. Добре. Значи, сега, ако изгасим тока, ще е 3-4. Иначе става, събужда се и почва да... Сани, можем да се за операта говорихме, за операта. Да. Не, аз говоря... Вие така навлязахте в моя разговор, влязахте като влака експрес, откъдето идвам аз тук до София. От малка ме е страх от кокошки, така че господин Кътев... Няма нищо отрадно, кокошка, какво? Кокошка, няма... За телевизор Опера, в който снася кокошка. Да, тя снася, пък да видите какви ги мъти в сателитната чиния на двора, как мъти. Обаче аз разбрах, че напоследък, като гледа канал 1, много се разстройва милата. Всичко е отцвъкала. А аз по принцип по цвъкните така хода и по куришките разпознавам добре ли е, зле ли е, мъчно ли е за роднините, приятели. Всичко отцвъкала. Господин Кътев, много ви моля, кажете ми... Кътев, приятно ли е? Димитринка, харесваше ли програмата на БНТ? Да, харесваше. Особено когато там работеше Коко Каменаров. Много харесваше. По целия курник беше разлепила негови плакати с автограф на Митка.
От колко? Тази кокошица. Да, следеше с интерес криминалната хроника. Аз даже от нея лично знам, че така наречената кокошкарска кражба си е живо отличане. А пък докато имаше ефир 2, малей кеф, по 2 яйчица снасяше с по 2 жълтъка, голям кеф. Не, по едно яйце с 2 жълтъка. Не, по 2 снасяше едновременно, по 2 яйца. 2 с по 2 жълтъка. По 2 прави 4 жълтъка. Няма страшно. Господин Кътев, вие ми обещахте, че ще държите здраво, иначе ще ви помоля да напуснете студиото заедно с кокошката. А сега да ви кажа, това студио какви ли не животни са влизали, сега една кокошка, айде. Аз по принцип сега си я пробвам на канал 2001, ама явно дупито я малко. Иначе сигурно с по 402 жълтъка ще ги снася. Аз ще ви помоля вие да се въздържите. Димитринска, ще те изпапкам кокошчица сладка. Господин Кътев, дръжте здраво. Как разбрахте, че Димитринка се страхува от телевизия? Аз разбрах, че кокошките се боят от БНТ първо по мъже на Димитринка. Познавам? Това е Първолет. Познавате ли го? Параскев Първолетов. Нямам щастието да си призная. Параскев няколко пъти гледа по света и у нас и направо унемя деца вика изгуби дар кукуриго. Всичките петли. Аз ги гледам. Малко е тикосана кокошка. Не е тикосана, тя се притеснява и се стърви от червеното с стърви. За Параскев Петела говорихте. Параскев Джукел? Не, това е... Не, Джукелова, Параскев Петела. Параскев Петелов. Параскева Джукелов. Параскев Петелов. Да, Петела Петел Параскевов, да. Загубил дар кукуриго. Той загуби дар кукуриго. Другите петли кукуригата, той само кима в знак на съгласие. Викат, да, защото не може да кукурига. А те кукурига, той вика да. Да, той се съгласява с само. Обаче, ония ден стана голяма